Един интересен казус от последните няколко дни. Може ли да се купи имот с запазено право на ползване върху него? Първо ще ви обясня какво значи запазено право на ползване. Това значи, че когато купите имот, а има запазено право на ползване на друг човек, то той може да се ползва от имота, докато желае. Може да събира наемите от имота, може да пусне в имота, който иска да живее и може самия сам да живее в имота. Ще кажете, какъв е смисълът да купуваш такъв имот? Смисълът е, че купувайки собствеността, можеш да изчакаш запазеното право на ползване да бъде погасено. А как може да бъде погасено? Естествено, ползвателя може да се откаже от запазеното право на ползване, а другия вариант е след смъртта на ползвателя. Защо ние да купуваме имот с запазено право на ползване? Всъщност има смисъл и това направи моят клиент. Ако имота е с много подценена цена, а той няма как да не е с подценена цена, защото не може да ползва имота докато ползвателя е жив, такава сделка е инвестиционна и вие може да закупите много евтино имот, който може да ползвате след няколко години.